История, която следим изкъсо. Учителката по английски Любомила Ангелова от Асеновград е отново на работа. Нейната история вече сме ви разказвали. Тя доказа, че доброто у нас може да обединява. След ефективна кампания са събрани средствата, които осигуряват успешното й лечение, и тя отново пристъпва прага на класната стая. Силната жена успя да пребори тежко онкологично заболяване с помощта на своите ученици, които организираха десетки събития и събраха стотици хиляди левове за трансплантация в чужбина. В благотворителната кампания под мотото "Подари надежда за Люси" се включи целия Асеновград. Хора от страната също подкрепиха учителката от професионалната гимназия "Цар Иван Асен II" и подадоха ръка. Любомила Ангелова е диагностицирана с остра левкемия в началото на миналата година. За лечението в чужбина обаче са били нужни непосилните за нея над 300 хиляди лева. А в момента, в който започна кампанията, то беше нещо като лавина. Всичко направиха хората. В това лице от най-маничките деца, от детските градини до възрастните хора, през всички от най-близки, по-далечни, напълно непознати хора. Водещи в кампанията са нейните ученици. Те решават, че един ден госпожа Люси, както я наричат, ще може отново да им преподава. И успяхме за горе-долу 4 месеца да съберем тази сума. Учени на доброта, загриженост и най-вече да бъдем всички заедно едно, както сме в класа. Направени просто едно цяло, направени едно семейство. За организиране на кампанията учениците вече са признати за достойни българи. За тях обаче не са важни наградите и известността. Стига им само това, че учителя им отново ще бъде в клас. Парите не винаги са най-важното. Най-важното е да имаш подкрепа от хората. Тя още повече ще мобилизира да продължиш напред да се бориш. Люси вече е убедена, че когато имаш силно желание да направиш нещо и даваш най-доброто от себе си, то се случва. Тя е благодарна на своите ученици, които не са отказали от борбата за нея и са й давали кураж при лечението. През цялото време бяхме във връзка. Децата отсреща очакват да чуят, че си добре, че всичко върви на добре. И когато го повториш 5 пъти, почваш да си вярваш и ти. Хората, които са помагали за събиране на средства за лечение, и до днес са впечатлени от оптимизма на Люси и в най-тежките моменти в борбата с болестта. Аз мисля, че успешният резултат не се дължи само на хората като нас, които сме помогнали на нейните ученици. Успешният резултат се дължи на нейната нагласа. Аз видях, че тя просто не падна духом. Да се обединяваме всички в такива моменти, не само в хубавите моменти, но в трудните моменти да бъдем единни, да помагаме на който можем с каквото и колкото ни се отдава. Аз по принцип съм оптимист човек, но сега вече знам, че каквото и да стане, няма да се предавам. И хората не трябва да се предават. Трябва да се борят до край. Часове преди началото на учебната година, Люси отново е в класната стая. Тя се подготвя за новата среща с учениците си. Какво ще кажете през първи учебен ден на своите възпитаници? Ще им благодаря от все сърце за това, че ми дадаха възможност да започна и този 15 септември да съм на линия. И на призива, който децата отправиха преди година: Госпожо, чакаме ви! Сега тя ще отговори с няколко изречения от черната дъска.